Мидалидаре естейт се намира в село Могилово, на 20 км североизточно от град Чирпан. Избрахме мястото през 2008 година не само заради красивия хълмист терен, но и заради благоприятните природни условия за отглеждане на лозя. Климатът е умерено континентален с над 3000 слънчеви часове през годината. Типични за микроклимата са горещите лета с топли нощи и сравнително меки зими, но понякога и с обилни снеговалежи. Създадохме винарната сред няколко стотици декара нови лозя. Предпочетохме това място, защото е на южно ориентирания склон на Чирпанските възвишения. Стара планина спира студените северни ветрове през зимата, а варовиковата почва гарантира високо качество на гроздето. Измежду сортовете, които засадихме, са белите Совиньон Блан, Семион, Пино Гри, Шардоне и червените Сира, Малбек, Каберне Фран, Мерло, Каберне Совиньон и Пти Вердо. Някои от тях са нетипични за България, но ние ги подбрахме така, за да можем да експериментираме и да създаваме вина с уникални качества. Гроздето берем при оптимална зрялост в ранните сутрешни часове, само на ръка, в малки касетки. Охлаждаме го в хладилна камера за 24 часа, след което подбираме най-добрите зърна, ръчно на сортировъчни маси. Целта на тази трудоемка процедура е да се отстранят всички наранени или загнили зърна, които биха повлияли неблагоприятно върху вкуса на виното. Белите ни вина ферментират бавно при ниска температура в 2000 литрови съдове от нареждаема стомана и след това остават още около 4 месеца там, където получават богатството на ароматите и плътността на вкуса. При червените вина гроздето ферментира в специално проектирани 3500 литрови каци и след това виното отлежава в 225 литрови барици. Нашите шардонета, както и някои червени вина, ферментират в 400 литрови френски дъбови бъчви. Във винарната ползваме само френски бъчви, като се експериментира с различни видове дъб и с различно изпичане на дървесината. Двамата ни технолози, Николай Катеров и Александър Алексиев, имат богат професионален опит, натрупан в български и чужди изби. Работили са в Австралия, Нова Зеландия и Аржентина, което обяснява и търсенето на модерни вкусове във вината на Мидалидаре Естейт. Нашата концепция е ориентирана както към производството на вина от висок клас, така и от средния, където ние от Мидалидаре Естейт предлагаме вина с отлично съотношение цена-качество и максимална изява на теруара. На пазара винарната е позната с широко портфолио от бели и червени, сортови и копажни вина. Silver Angel, Шардоне Калиста, премиум серията на избата се казва Grand Vintage и включва 3 забележителни червени сортови вина и един впечатляващ червен копаж в стил Бордо. Атрактивните и артистични интериори и екстериори на винарското ни имение, изпълнени с вкус и въображение, го правят привлекателно за винен туризъм. Разполагаме и с спа-хотел, който предлага на винените ценители спокойствие за отдих, но и немалко забавления. Наоколо са пръснати уникални археологически забележителности, останали от древните тракийски царе. В разказите на античните гръцки и римски писатели, тези владетели, обитавали днешните български земи,
са прославени не само заради своя свободолюбив и войнствен нрав, но и заради страстта им към виното. Страстта към виното е мостът между традициите и модерната философия на Мидалидаре. Свобода на идеите и пълна отдаденост на виното.